Режи снимана е вече. Няма ли свещички? Кой не е обядвал, а? Този бяга. Който не е обядвал, получава по-малко торта. Да не вземе да му стане нещо случайно. Количка! Количка! Мама не трябва така. Маряка, почвай мъчето. Да, почвам, да. Ето. Който има пеликан, си има пръст, нали? Няма. Данки, бите ли? Безохолни? Който каквото иска. Вилички? Има вода. Има питопръстна виличка. Да, ма ние тук ще огалихме кучето. Ето го и Толю. Привет, привет. Здрасти. Как си, приятелю? Добре, радвам се да го чуя. Фанта! Не ми пречи. Той е майстор бояджия. И се оплакаха от боята. Била се разтекла кай. Аз те снимах толкова с дълго, че няма и на къде повече. Така че... Ужас! Няма страшно, аз само в... Ако беше YouTube, интернет и VBOX, това и Facebook. Ето добавката. Ще трябва да почакаш. От как я почнах, ще трябва да почакаш малко. Вода има в морето, за кой е още вода? Маряка, няма да отвея. Да, намериш ли? Ти няма да ли? Благодаря много. Отвори уста. Съответник! Няма желаящи за торта. Как няма желаещи? Нареди ли Кой са? Водичка, има студен чай. Отвя ли ги бе? Може и да съм се объркал. Я ще мацам тебе, няма само ние сме на мацан. Значи, може да не ядеш, но на мацана ще бъде, да знаеш. Това е момиченце, ще много се мисля. Състезание без ръце. Това е идея. Това ще му се прави сега част. На мен? Ау! Кой остави колата тук? Опа! Дай турбата. Значи ви сега, или се мажи с торта, или с кал, но с нещо трябва да се намази. Много ли сега ще ме подава нещо? Защо човека как е? То бялото мраства този. Не, после обаче някоя. Някоя. Мене. И претенции. Опазне. Дай да си го получиш. Има ли още хора, които не сте яли торта? Има, да. Материали или строи? Не влядахме на това. Вие нарязахте и надно са Кирма, да. Или искаш това? Аз искам главата. Тя ще се бием за главата. Аз идвам сега. Ваня, клюн мога да Аз. Ето клюн и око. Айде, добре. Марч ще ги направим. Добре, клюн. Кой ще кълвеш, бе? Саш. Ще ходи, да, така. Око.
Айде, спрем ли? Не спре. Той няма. Ей там. Хайде, чакаме го. Ми давайте един друг. Сега трябва да обаче искам да отделя. Дай още чакам съм Марти. Ти гледай в другата посока, те сега ще се бият. Надписа за тебе ли ще бъде надпис? Не. Искаш ли надпис? Аз въобще не съм... Какво не си? Не си от поканените? Не съм от поканените. Аз чудя се какво правя тук. Ми ние се чудим, ама си замълчахме. Да. Сега ще отделя. Там има поне... На тебе. Те като долу, когато има къде са? Чакай, моля ти се. Да, бе. Снимах как реже мач. Вяра, който ще. Крило и част от клюн има още. Аз искам първо да връча на тези, които бяха... Ма те сега докато се изтъп. Тя ги изчакам. Чакай се салфетки, да не ги духа вятъра. Не, така, чакай, нека като дойдат да им ги надеме. Тя нали, тя Ти дойде? си ляла? Не, ясно. Но тя искаше крило и аз зато отивам към крило. Не, бе. Чакай Е, сега. това дете отделя. Чакай ми. Тук има малко. Къмките свърши, бе. Кой друг не е ял? Може едно парче за джонката. Крилото го искаше Мира, дай го на Джон следващо. Мира, трябва да комбинираш ядене с Искате ли нещо за пиене? Браво, действи. Панче, ела да се действа с пиенето. Мира. За съжаление. Изведнъж нашето коляно се обади. Ти вече свърши тортата. А щом каниш ти, значи ти плащаш. Да, бе, то има. Здрасти. Здрасти. Може ли за малко внимание? Те още ли са долу? Те сега ще дойдат. Аз съм тях съм им ги отделила. Значи с повод днешния празник сме направили едни тениски. 30 години поддържам резервата Насовско езеро. И тъй като всички вие като участници в бригадата можехте наистина много труд. Изправи малко да хванем Именно на Танасовско езеро. Така че се надявам, че с радост ще си ги носите. Ето, заедно с радост, така ли? заедно с радост. Марти, погледни на там. Приятели машинисти. Така ли? Ще са те там отзад. Янче, ела на точно там. Ето е Мира. Аз не искам да. Така, не искаш ли торта? Янче, торта е много хубава. Ти не ме снимай кубански, бе, момче. Яде. Ама някой трябва да ми така изкара дълго- парченце. Искаш торта? Да.